Казваха му, че е бавен, казваха, че е мързелив, но той игра за Манчестър Юнайтед, стана голмайстор на Висшата лига и се превърна в легенда. Тази история не е за обикновен футболист. Това е историята на Димитър Бербатов, артистът на терена, който никога не се промени заради критиките, а ги накара да го аплодират. В този клип ще разгледаме началото и пътят към Европа, успехът в Англия и наследството на Бербатов. Приятно гледане! Димитър Бербатов е роден в Благоевград през 1981 година. Баща му – футболист, майка му – хандбалистка. Спортът е в кръвта му. Като дете е толкова добър, че започва да играе в местния Пирин Благоевград още в тийнейджърските си години. Там го забелязват от ЦСКА София. Само на 18 години той вече играе в А-група и бързо става звезда. Привлича вниманието на чуждестранни клубове и през 2001 преминава в Байер Леверкузен. Първите месеци в Германия са трудни. Бербатов е млад, сам, в нова страна. Животът в чужбина го притиска, но той не се отказва. Търпение, упоритост и талант – това са неговите оръжия. Малко по малко започва да се налага в състава. През 2002 година играе финал в Шампионската лига срещу Реал Мадрид, един от върховете в кариерата му, въпреки загубата. Тогава Европа започва да говори за него. С течение на времето, Бербатов се утвърждава като един от най-ефективните нападатели в Бундеслигата. Техничен, интелигентен, различен. За Леверкузен изиграва над 200 мача и вкарва над 90 гола. През 2006 година той поема към най-трудното футболно предизвикателство – английската Висша лига. Тотнъм Хотспър го купува за 10,9 милиона паунда и Бербатов отговаря с класа. Още в първия сезон вкарва 23 гола. Всеки негов допир с топката е като поезия. Изпипани подавания, елегантни завършеци и онзи магически контрол, който зрителите обожават. В Тотнъм той създава страхотно партньорство с Роби Кийн и се превръща в един от най-обичаните футболисти в отбора. През 2008 година настъпва моментът, който всеки футболист мечтае – трансфер в Манчестър Юнайтед. Сър Алекс Фъргюсън лично настоява за него, а клубът плаща 30,75 милиона паунда. Стилът му е различен, не тича безкрайно, не се хвърля в шпагати. Но Бербатов не играе за очите на хората. Той играе със сърцето си, вкарва голове с пета, с странична ножица, с елегантен контрол, нещо, което феновете никога няма да забравят. През 2010-2011 става голмайстор на Висшата лига с 20 гола, включително хет-трик срещу Ливърпул, един от най-паметните моменти за всеки фен на Юнайтед. Бербатов печели 2 титли на Англия, Купа на лигата и Суперкупа на Англия. Той влиза в историята на най-успешния клуб в Англия. След Юнайтед преминава в Фулъм, после в Монако, ПАОК и индийския Керала Бластърс. Навсякъде носи своята класа, макар и с по-малко голове, присъствието му на терена винаги се усеща. През 2019 година официално обявява края на своята кариера. Един артист с обувки за футбол, който оставя спомени, а не просто статистика. След края на кариерата си Бербатов не спира да вдъхновява. Създава фондация, помага на деца, бори се за бъдещето на българския футбол. Дори се кандидатира за президент на БФС, защото иска промяна. И защото му пука. Бербатов не беше просто нападател. Той беше артист, който рисуваше с краката си. Той ни показа, че не е нужно да тичаш най-много. Важно е да мислиш най-бързо. Той беше различен и точно за това велик. Ако има нещо, което можем да научим от него, то е това. Вярвай в стила си. Не се променяй заради хорското мнение. Защото истинските легенди не се правят по шаблон. Те се раждат различни.